В едно семейство всеки е различен. А ние в Пощенска банка имаме решение, което работи за всички. С програма «Моето семейство» получаваш повече услуги и предимства за твоето ежедневно банкиране. Програмата е адаптирана за потребностите на твоето семейство. Колкото повече услуги от програмата ползваш, толкова по-изгодна е тя за теб. Кои продукти и услуги да ползваш от включените в програмата, решаваш ти, а месечната такса е само една. Имаш възможност да намалиш таксата, като получаваш работната си заплата по основната сметка, включена в програмата, и правиш минимум 3 дебитни транзакции с дебитната карта към сметката, включително през One Wallet. С нея пестиш средства, пестиш време и можеш да получиш допълнителна защита. С какво се отличава нашата програма? С нея получаваш разплащателна сметка с дебитна карта. Добавяш още една сметка и карта за член от семейството. Ползваш по-добри лихвени условия за жилищен, потребителски кредит и овърдрафт. И това не е всичко. Теглиш безплатно от всички банкомати на банката в страната. Какво повече от това? О да, нека ти помогнем да спестиш време. Банкирай онлайн, където и да си, по всяко време. Забрави чакането на опашка и плащай до 5 битови сметки безплатно. А сега нека добавим още нещо. Спести грижи на семейството си в непредвидени ситуации. Получаваш 20% отстъпка при ползване на застраховка защита на дохода, както и 10% отстъпка при застраховка защита на семейството. А ако искаш да оптимизираш семейния бюджет, избери програма «Моето семейство» и спести до 200 лева годишно от такси по включените в програмата «Моето семейство» банкови услуги. Добави за всеки член от семейството по нещо. Програма «Моето семейство». Ползвай повече, плащай по-малко.